Вие сте с четвъртия епизод от поредицата Научи се да караш с Snowboard Академия база. Днес ще разгледаме разликата между диагоналното свличане и диагоналното спускане, както и ще ви покажа основен завой с ротация или така наречените S-образни завои. Надявам се сте гледали предния епизод, където разгледахме и се запознахме с видовете свличания. Днес ще разгледаме разликата между диагонално свличане и диагонално спускане и защо е важно то, за да може да прокараме сноуборд, да се качим вече на големите писти. Но преди това, какво е диагонално свличане? Когато сноубордът е перпендикулярно на линията на наклона и се свлича, било то на лицев кант, по диагонала, който е на водещия ни крак, или на гръбен кант. Отново диагонала, който ни е на водещия крак. Ще направим изходна позиция диагонално свличане към водещия крак и леко ще започнем да преминаваме в диагонално спускане. Каква е разликата? В диагоналното свличане, ако имаме зададен градус на задния кант към снега, ето такъв, и по този начин дъската се свлича по диагонал, ако започнем да увеличаваме натиска на предния кант, дъската ще започне да преминава от това движение свличащото в това движение, което вече извозва по самия кант. Как се случва това? Изходна позиция, диагонално свличане, след което свличаме няколко метра, за да съберем скорост, започваме да увеличаваме натиска, сгъвайки леко коленете, увеличаваме ъгъла на задния кант спрямо снега и по този начин борда ще започне да се спуска по диагонал на кант. Важно е да се чувстваме уверени и добре в диагоналите, както на лицев кант, така и на гръбен кант, защото те са последната стъпка преди свързания завой. Надявам се да следвате последователността на всички клипове и в този епизод ще разберете, че всичко до сега всъщност трябва да го свържем и да го направим да изглежда добре, да започнем да контролираме сноуборда. След което естествено може да заходим вече към писти и лифтове. Но до тогава моят съвет е да усвоите всички тези елементи абсолютно перфектно, някъде където ще бъде безопасно както за вас, така и за околните. Повярвайте ми, това е най-бързия, най-безопасният начин да се научите да карате и не забравяйте, че тези видеа по никакъв начин не отнемат работата на инструктора. Той е човека, който ще ви насочи и ще ви дава съвети по време на първите ви стъпки с сноуборда. Да започваме! Започваме с изходна позиция, диагонално свличане. За тази цел стойката ни трябва да е предна, тежестта 70% на предния крак, 30% на задния. Раменете ни трябва да са успоредни с дъската и погледа трябва да е по диагонал през рамото. След като се почувствате уверени в свличането, може да увеличите натиска на канта и да преминете в диагонално спускане. След което отново бутам рамото малко и привършвам елемента с свличане. Сядате, завъртите се по гръб и правите същото нещо на гръбен кант. Отново имаме предна стойка, тежестта е малко повече на предния крак, раменете успоредни, погледа през рамо към крайната точка, която искаме да достигнем. Опитайте се да не се сгъвате от гърба. Много често срещана грешка е това. Хората си мислят, че натискат на канта, а всъщност се сгъват от кръста. Това води до изправени крака и до доста голямо натоварване. За да го избегнете,
Опитайте се да се отпуснете, да стоите прави, леко да пренесете центъра на тежестта върху водещия ви крак и да държите погледа централно през рамо по диагонал. Увеличаваме натиска на канта и преминаваме в диагонално спускане. Накрая отново завършваме с свличане. След като се чувствате абсолютно уверени в двата вида диагонални свличания на лицев кант и на гръбен кант, е време да заходите към основния завой с ротация. Приятели, достигнахме и до последния елемент от първите стъпки в сноуборда, така наречения основен завой с ротация. След като усвоите основен завой с ротация, е желателно да съберете доста километри вече каране на писта, за да можете абсолютно да придобиете нужната увереност, да можете да се чувствате по-спокойни на скорост и да съберете малко опит, преди да преминете към по-сложните неща от сноуборда. А както знаете, в сноуборда граници няма. Sky is the limit. Snowboard Академия база. Основен завой с ротация. Що е то и как да го направим така, че да си спестим време, болка и няколко стотин падания. Надявам се помните видеото, където ви показахме как да управляваме дъската и да спираме с два закопчани крака. Право спускане, ротация, спиране на лицев кант и на гръбен кант. Ако не сте го гледали, веднага се върнете, изгледайте го и елате отново в това видео, за да продължим да говорим за основния завой с ротация. Имаме изходна позиция на основния завой с ротация, диагонално спускане. Не случайно упражнявахме това допреди малко. Както казах, ако усвоите добре диагоналното спускане на лицев кант и диагоналното спускане на гръбен кант, най-вероятно няма да имате никакви проблеми да завъртите и да смените кантовете. А как става това? Имаме изходна позиция на това упражнение диагонално спускане. Започваме да се движим по диагонала на водещия ни крак, като се опитваме една идея повече да натискаме на предния крак или да стоим в предна сноуборд стойка. За сноуборд стойките може да се върнете и да гледате видео номер 1. Имаме предна сноуборд стойка. След като пуснем един хубав диагонал до точката, която сме избрали за ротацията, трябва да започнем ротацията. Започваме ротация от раменете бавно и плавно, като продължаваме да натискаме малко повече на предния крак. По този начин, след като завъртаме рамената, долната ни част и сноуборда ще започне да се върти по рамената. Тук в тази позиция, особено при начинаещите, става малко по-страшно, защото борда е на цяла база и е справен успореден с линията на наклона, което го прави да засилва. Но това, което може да направите и трябва да направите, за да завършите завоя, е просто да продължите вашата ротация, тук да преминете на гръбен кант и да останете в този диагонал. Както забелязвате, през цялото време погледа ми е на водещото рамо и рамената са ми успоредни с дъската. Отново, от този диагонал, бавно и плавно започваме да насочваме по посоката, която искаме да завием. Преминаваме през цяла база и тук леко свиваме коленете, за да преминем на предния кант. Оставаме в този диагонал и отново може да направите това упражнение на сухо няколко пъти, за да свикнете с движението. Целта е да направим свързани S-образни завои и да контролираме дъската. Да завива когато ние искаме, да отива където ние искаме и да спира когато ние искаме. А за тази цел изгледайте всички видеа от Snowboard Академия база. След като изтренирате това упражнение няколко пъти на сухо, може да се закопчеете и да го пробвате с дъската. Не забравяйте, имаме предна стойка, успоредни рамене, имаме ротация, след което имаме така наречения тайминг, на български времетраене, в което долната ни част, самия борд, има нужда от това време, за да се развърти по горната ни част и посоката, която сме задали от раменете. Както казах в първото видео, сноуборд се управлява най-вече горната част на тялото. Посоката се задава от главата и рамото и раменната ос, долната част се развърта по тях. Опитайте се да сте отпуснати през цялото време и да нямате излишни движения, ръкомахания с ръце, тягания в краката, паники и много често се случва също така при начинаещите
погледа да бъде надолу, защото не знаете какво се случва с дъската. Затова бяха и предните упражнения от предните видеа, за да свикнем с чувството на дъската и да не се притесняваме от самото плъзгане. Опитайте се да гледате винаги там, където искате да отидете. Правилото в сноуборда отиваме там, където гледаме, важи с пълна сила. Така че ако не искате да падате, не гледайте надолу. Винаги закопчаваме първо водещия крак, съответно първо големия страп, след това малкия. Уверяваме се, че са добре стегнати, с лице към склона. Може да си изкопаете леко легло с задния кант, за да може да поставите и задния крак, без да се налага да сядате, а всъщност този начин на обуване пести доста енергия. Може да започнете първия завой с изходен елемент, диагонално спускане на лицев кант, защото завоя от пръсти към пети е една идея по-лесен за повечето хора. След като го усвоите, може да направите с стартиране от гръбен кант. Започваме с диагонално свличане, раменете са ни успоредни с борда, погледа е през рамо, гледаме централно напред. Опитайте се да се отпуснете и да натискате една идея повече на предния крак. Започваме ротация, след което броим 1, 2, 3. Важно е да запомним, че всеки завой започва от успоредни рамене и завършва на успоредни рамене с дъската. По този начин ние имаме възможност да извършим ротацията, на която и посока да пожелаем, и да дадем възможност на борда да се развие по горната ни част. Сега може да опитате завой с ротация, като започнете от гръбен кант. Не забравяйте, дръжте раменете си успоредни, натискайте малко повече на предния крак през цялото време. Добре е да подберете терен с сравнително малък наклон. Започваме ротация, имаме тайминг 1, 2, 3, борда се развива, раменете са ми успоредни с дъската. След като се чувствате достатъчно стабилни в този диагонал, може да инициирате следващата ротация. Бавно натискате през цялото време на предния крак и въртите рамото. Това беше всичко от днешния епизод на Научи се да караш с Snowboard Академия база. Силно се надявам, че тези видеа са ви полезни, че ще ви направят по-добри карачи. Правим ги за вас, за да има по-малко джерите на пистата, за да прогресирате, за да се развивате правилно. А единственият начин това да се случи е да се научите да карате правилно и да усвоите основите от самото начало. Надявам се, че сме ви били полезни. Ако е така, абонирайте се за канала, камбанката, следвайте ни в Instagram и Facebook и посетете нашия сайт bazaworld.com. Аз съм Миро от База и за мен беше удоволствие.